И здравейте хора, аз съм FosterBG, днес ще направя томбола в Endergod и в нея ще спечеля 3 човека, но за да се спечелите трябва да се запишете. За да се запишете трябва да направите само 3 неща: да се абонирате за канала, да лайкнете клипа и да напишете в коментарите запис, име в ника, аз ще ви намеря в самия сървър. Така. Който не се е абонирал, няма да спечели. Соди пич, който и да си, ако има такъв. Така. Сега нека да ви покажа как изглежда моята томбола. И да. На първо място човека ще спечели Full Set Pro 4 Ranking 3. Много от вас силно знаят. Няма как да не знаят. Sharpness 5, Clawback 2, Fastback 2, Looting 3 меч, 2 голинки и легендарка. На второ място човека печели Pro тройка с меч Sharpness 5, Fastback 2, 3 голинки. И на трето място човека печели 10 дъмблока и меч Sharpness 4, Fastback 2. И да, томбата може да изтегля на 100 и колко абоната, 130, ако стигне до 120 или няколко, може да изтегля томболата. И ще видя колко човека първо са записали и няколко дена ще гледам колко човека са записали. Ако няма такова смисъл по-още записани хора, може да я тегля. Това беше от мене, абонирайте се и станете нацепени батки. Очаквайте скоро томбата да бъде изтегляна и чао!